Здравейте, приятели! Отново сме заедно на семейна вълна. Нека ви разкажа накратко за предизвикателството, което едно семейство срещнало в опита си да работят заедно. Те решили за 30-годишния си семейен юбилей да създадат нови спомени, които да пазят брака им здрав и силен. Прекарали 5 дена на море, наслаждавайки се на красивия пясък и чистата синя вода. Времето на плажа било прекрасно. Почивали, четяли книги, хапвали добра храна. Решили обаче да си подарят още един незабравим спомен, да се научат да управляват лодка с платна. Когато започнал урокът, бързо разбрали, че този спорт е много по-труден, отколкото си представяли на пръв поглед. Макар да било малко стресиращо, се оказало също и отпускащо, предизвикателно и удовлетворяващо. В урока по управляване на лодка скоро разбрали, че ще трябва да работят заедно като екип и да бъдат от една и съща страна на плътноходката, ако искали да се носят гладко по морските води. Това е добър урок и за нас. Бог е планирал брака и семейството, за да създаде на хората необходимата общност, която да участват и да принадлежат един на друг, но и за да могат да управляват чрез допълващи се усилия лодката на семейния живот. Библията е изпълнена с добри съвети, които ни помагат да изпитваме максимална радост от семейните връзки. Колкото повече четем Божието Слово, толкова повече ще ни е лесно да погледнем брака през перспективата на допълваща се общност. Божия план за брака се изпълнява по-лесно, когато брачните двойки използват една идея, наречена емоционална банкова сметка. Тя прилича на всяка друга банкова сметка. Можете да теглите от нея само когато в нея има пари. А всички знаем какво става, когато теглим от сметката повече, отколкото внасяме. Същото важи и за брачната връзка. Ако всичко, което правите в брака, е само да вземате, без първо да допринасяте за благосъстоянието на партньора си, не може да очаквате да получите нещо от брачната си връзка. Когато сте добри с партньора, партньорката си, вие правите вноски в нейната емоционална банкова сметка. Колкото повече емоционални вложения правите, толкова по-богата ще бъде връзката ви. Обратното, да се опитвате да получавате повече, отколкото да давате, води до банкрут на връзката. Как се справяте с депозитите в емоционалната банкова сметка на партньора или партньорката си? Проявявате ли доброта, търпение, подкрепа, насърчение и прошка редовно? Или сте цинични, нетърпеливи, критични, изискващи, трудни и дразнещи? Независимо колко трудна е била вашата брачна връзка, можете да промените всичко, ако решите да започнете да правите нещата по различен начин. Вместо да гледате какво можете да получите от брака си, започнете да мислите за това какво можете да дадете. След това наблюдавайте как расте емоционалната банкова сметка на партньора, партньорката ви, докато връзката ви се препълни с валутата на взаимната любов и доброжелателство един към друг. В следващото видео ще ви разкрия 6 начина на поведение, които могат да помогнат на всяка двойка да възвърне добрия баланс на брачната си емоционална банкова сметка.